kunnen maken. Drie keer bacon gewonnen. 2012-2014. Opletten. Maar aanval bijna binnen tegen de paal. Kaminski. Минев, на непривична позиция, като централен пренедител играе Минев, сега подава към Артур Енрике, а не се Иван Цветков, очаква топката, двойно подаване с Иван Цветков. Е добро центрирането на Артур Енрике, който сега има втори шанс и ето че е един много в полза. Сакала, леефт им лес. Ja, dit zijn dus die momenten, hè? En bijna. Checking. Updates. Substitutions. Hele korte links on. Just take into consideration that it's the last chance gone for Dopper. It will be as hell to take this goal kick. Центриране на Ван дер Виера, удар Петнерин. Петнерин, ето че и бе.
вече имаме още един кандидат. Съда, гостите, Иршак добре застава на пътя на топката. Няма застава към Артура Ерике, ще стигнали до нея, опитват се триране. То стига до Ван дер Вяйден, удари 1-0 за Ботафоги в 13-та минута. Задържа Вандер. Включва в атаката Артур Енрике. Много ден е левия бек на Ботев. Още не се свени да се включва при всяка удобна възможност. Ето, че сега преодолява момчи от Цветанов. Центрира в наказателното поле с други усилия.